Гледам вчера първа страница на един вестник, пише. Бойко се завръща. Викам, стига, бе. Те, че правят всичко възможно по въпроса Киро и Рашков, правят, ама толкова бързо. Реших да погледна най-независимите от истината и най-свободните от срам медии на планетата. CREO TV, ТВ, ТВ и Кошлукнет. Пускам в неделя БНТ. Любодилов, депутат от ГЕРБ, което нарича правителството Башибозук. Браво, похвали го, сетил се да избере дума, в която няма ц и Ч. Сменям на битието. Десията Насова, шеф на депутатите на Герб. Тежката артилерия на бойкота партия, която можем спокойно да изпратим в Украина вместо ц-300. Че те уж опозиция пък владеят ефира. Какво ли ще е, ако се върнат? Успях само да маркирам много. Но все пак да погледна телевизията на ЦРУ. Нова те ще кажат най-добре. ЦРУто, ако не знае кой. Там пък ГЕРБ са заръчали антирашков компромати, в които платената поръчка мирише отдалеч, като изкипяло мляко на печка. За десерт в канала на щатските ченгета решиха да измъчват стотината си зрители с прочувствен разговор между двама джендери. Странен водещ с вид на надуваема секс-кукла – и нарочен за артист сълзлив русофоб. В този диалог ме разтърси дълбоко човешкия въпрос на куклата «Кое ти е любимото място?» на което срещният джендър на отговори Нью Йорк. Там се чувствал като дома. Даже огромните пъхове по улиците му били симпатични някакси. Почувствах се фрустриран и ми трябваше време да се освестя. Имах сили само за кратък извод. Не знам бойко дали се връща, но некадърността, слагачеството и кретенизма никога не са си тръгвали от трите монополни телевизии.